Здравейте на всички и весела Коледа! Аз съм Деси и реших моето първо видео в YouTube да бъде именно Christmas Haul. Искам на първо място да кажа, колкото и банално да звучи, че съм абсолютно благодарна и щастлива за нещата, които съм получила, и също благодарна за нещата, които аз си купих на мен като подарък, че успях да си ги позволя и да си ги взема. И сега мисля да закачам този микрофон и да започвам да ви показвам, като имам няколко категории. Ще гледам да ви покажа всичко подред. Първото нещо, което искам да ви покажа, е тази страхотна черна чантичка от Парфуа. Имат тези детайли като метални топчета. Не знам, в момента са доста актуални, има си дълга дръжка и е супер удобна. Следващото нещо, което получих, е ето тази голяма пухкава шапка от Pause, която е просто един път имам такова палто и задито, в които вали сняг. Смятам, че е много готина. Продължавам с тази хавлия за коса на марката Аглик. Всъщност, ето я съм я извадила. Представлява доста голяма такава кърпа. Аз имам други, всъщност са доста малки и не ми побират косата. Тя дори не е толкова дълга. Отвътре е хавлияна материя. Отвън е като сатен. Много приятна, с голямо копче и с ластика съответно се захваща за косата. Пробвах я, не ме скубе, в смисъл попива много бързо и наистина мисля, че е доста добър подарък, за който много благодаря. В работата ми си правихме томбола и едно от нещата, които спечелих, е този уред за почистване на лицето на Кутисора, тип шпатулка. Никога не съм използвала такова нещо. Надявам се наистина да работи. Би било страхотно. Колкото знаме за премахване на черни точки и себум от лицето. Трябва да го изпробвам. Надявам се, че ще работи, но много се зарадвах, когато го получих. Доста готин подарък ми се падна от тази томбола. И като заговорих за томбола, това е друго нещо, което си спечелих от една от томболите на работа. Комплектче на Anal Beauty Lash Perfection Hint, който включва спирала, извивачка за мигли и серум за растеж на мигли. Нямам търпение наистина да изпробвам тези продукти и надявам се серума да работи, защото наистина искам да пораснат повече мигличките. Интересен комплект за подарък. Смятам, че е много готин. Друг подарък е тази кутия от Кокосоли. Сега се надявам да отворя и да не се разпаднат нещата. Ето какво представлява. Шампуан и балсам от серията Grow. Това е Oil Cleanser от серията Rose. Това пак е почистваща пяна от серията Rose. И това е четката им за скалп. Много готини неща. Супер благодарна съм, че ги получих. И кутията е уникална. От Secret Santa, където си правихме в отдела, ми подариха тези 3 мини червилца на Мак, които са супер сладки. Сега ако успея да ги отворя, да ви ги покажа. Имаме цвят Posh Pit, цвят TN Treasure, не знам, червено-оръжевеникаво коралов цвят. Никак не е лош. И цвят No Photos. Той е по-розов. Но са супер сладки и отново за подарък смятам, че са перфектни, особено ако човек, на който подарявате, обича козметиката. Просто са ме оцелили 10 от 10. Продължавам с продуктите за устни.
Подариха ми това матово червило на Kylie. Това са първите продукти на Kylie, от някога ще изпробвам. Всъщност аз изпробвах вече това лип комбо, който виждате в момента, точно с тези два продукта. А това е Kylie Gloss. High Gloss. Много добра комбинация. Цветовете са много добре. Следващото нещо, този парфюм на Sabrina Carpenter. Това мисля, че беше Cherry Baby. Да, значи мирише много свежо, много приятно. Аз имам и еспресо. Той е много по-тежък, но този е страхотен. Сега за зимата и за пролетта. Даже и за есента става. Общо взето би го носила цялата година. Имам един Carmex балсам. Много приятни. Аз съм имала с черешка и с ягодка. Този е оригиналния. Но смятам, че сега за сезона е наистина подходящ. Едно комплектче на Skin Cyclopedia. Не знам дали знаете, това е български бранд за козметика. Никога не съм изпробвала техни продукти, но ето, че в това комплектче ще имам тази възможност. И още нещо, което никога не съм изпробвала от този бранд, това е от Lush Unicorn Lip Scrub. Никога не съм използвала продукти на Lush. Ето, че дойде и времето. Надявам се, има интересен мирис. Надявам се да ми хареса. Следващото нещо е тази ампула от Tear. Аз имам Milky тонера, много ми допада. Аз съм със суха кожа и чувствителна и наистина тонера се влияе много добре. Това е от същата серия Milk ампула, така че мисля, че ще направя топ комбинация. Имам това хидратиращо кремче на Biotene и този тонер, мисля, че е тонер. Тоник, съжалявам. Този тоник от Евелин за склонна към акне кожа. За момента кожата ми, да чукам на дърво, е доста добре, но винаги е хубаво да имам такъв по-силно почистващ продукт, когато излезе някоя пъпка. Имам и два продукта за коса на Garnier от серията Fructis. Нека да премира и към по-битовите неща. Получих ето тази чашка на Hello Kitty. Точно в мой стил. Както и тази купичка. С чашката и купичката получих всъщност и това одеялце. Точно същото Hello Kitty, което е от чашата. Супер мекичко. И котките ми много харесаха. Обичат да си спинкат на него. Продължавам натам с тези чехлички за вкъщи. Много мекички, много удобни. Получих този комплект за обливане, отсветяване на това мече с бои. Смятам, че е супер фън активити, особено за почивните дни в момента и нямам търпение да видим каква шарка ще стане с тези боички. Така, сега искам да ви покажа най-любимите ми подаръци, които получих. Аз, един дисклеймър, съм голям фен на Stranger Things и получих ето този пръстен с Demogorgon от приятеля ми. Пръстен е от Пандора. Ето го и така, ако се вижда по-добре. Доста се смърчи навън, но продължавам. Друго, което получих са тези нежни обеци с сваровски кристали. И сега дойде време да ви покажа всъщност аз на себе си какви подаръци направих, като на първо място са едни обеци. Реших, че искам да си направя комплект с пръстена, който ми подариха. Това са абсолютно същия дизайн, просто обеци. Другото, което си взе, е една нова мишка на Logitech. Аз ползвам мишка на Logitech поне от, не знам, може би има 10 години, да не кажа голяма дума, но съм много доволна и сега смених с малко по-различен модел. Това е Pop Mouse. Отново с Silent Touch. На мен това ми харесва, че имат Silent Touch. Наистина започва да се мръква, за което ще побързам. Друго, което си купих за себе си, са тези продукти на L'Oreal. Коректор. Не съм го изпробвала до сега. Този Fondue Trio Match съм го ползвала преди много години. Искам да видя дали формулата е съща и дали ще ми хареса. Едно червило. И този False Brow маркер за вежди. Да. И на най-последно място реших да си взема нова кафе машина. Имах Dolce Gusto, най-първият модел. Ако сетя да ви покажа, тук снимка ще сложа. И сега реших да апгрейдна с
този модел. Не от най-новите, но не от най-старите. Беше сравнително изгодна цена, като получих и 5 кутии с безплатно кафе. Това съм го забравила като факт от предходната ми покупка. Дадоха ми еспресо интенсо, кортадо, много обичам кортадото, топъл шоколад на KitKat, това никога не съм го пробвала, айс фрапе, и това не съм го пробвала, и ристрето бариста, мисля, че това е по-силно и от еспресото, ако не се лъжа. Още веднъж искам да кажа едно много голямо благодаря за всички подаръци, които получих и за възможността, че аз успях да си купя неща, които искам и са ми необходими. И също така се надявам това видео да ви е било интересно. Наистина това ми беше мечта да се престраша, да кача нещо в YouTube. И ще ви помоля да ми напишете в коментарите какво бихте искали да гледате от мен. И това е. Още веднъж весела Коледа и ви пожелавам едни спокойни и топли празници. Чао!